Добър вечер, уважаеми зрители! На 23 октомври вие сте с новините на кабелна и интернет телевизия Средногорие Медиа. Каратеки от Киби Френдшип Ошокан Доджо на сенсей Ресми Бобев проведоха представителна тренировка пред родители и гости. Поводът беше предстоящото участие на състезатели от клуба в престижното състезание Кохай Купа и на световното първенство в Белград, Сърбия в края на тази седмица. Тренировката уважи и кметът на община Пирдоп Ангел Геров, който е в отпуск, но присъства на тренировката и пожела успех на спортистите. Както винаги общината подкрепя спорта, независимо от какъв е той, който е на територията на общината, така че това, което ми каза Разми, отправя на искането на нас, имахме възможност, направили сме го, ще бъдем радостни и за други поводи, било то републикански, европейски, световни, каквито и да са състезания, да можем да помогнем, защото първо спорта е здраве, след това спорта дисциплинира и на едно от последните места е това, че се чува името на Пирдоп. Така че още веднъж искам да ви пожелая успех на тези, които отиват на световното. Сенсей Бобев благодари на общината в лицето на Геров за оказаната подкрепа за предстоящите важни състезания. Каратеките обещаха да представят България и района на Средногорието достойно. На най-важните проверки за състезателната 2024 година ще участват състезатели от всички възрасти. В надпреварата Кохай Купа ще участват състезатели с нисък ранг в бойното изкуство – от бели до сини пояси, разделени по възраст, пол и степени. От клуб Френдшип ще участват Анна Видинова, Денислав Димитров, Никол Петрова, Алина Георгиева, Николета Бобева и Стоян Видинов. На световното първенство имат право да участват състезатели с кафяви и черни пояси, като отново групите са по възраст, пол и степени. Правилникът позволява в отборните дисциплини, ката и кумите, да има и смесени отбори. 8 състезатели от клуба ще се състезават в Белград. Това са Илина Мирославова, Андриан Ранчев, Цонка Джамярова, Камелия Лещарова, Михайла Димитрова, Реми Бобев, Анастасия Савова и Ресми Бобев. На тренировката каратеките направиха демонстрация на състезателните дисциплини, в които ще участват. Представители на сръбска минна компания, част от голям китайски минен холдинг и представители на международна независима енергийна компания посетиха рододобивния комплекс край Етрополе с цел обмяна на опит. По време на срещата бяха обсъдени направените инвестиции през последните години в областта на удължаване жизнения цикъл на рудника с акцент върху опазване на околната среда и енергийния преход. В разговорите от българска страна участваха доктор инженер Иван Вутов, инженер Драгомир Драганов, доктор инженер Ивайло Николов, инженер Васил Шишков, инженер Цветан Дилов, инженер Младен Нетков, Георги Василев и Станислав Делчев. Българският екип показа на гостите внедрените иновативни технологии в управлението на рудника, новата система за управление на производството, новата механизация за намаляване на вредните емисии, направените инвестиции в пречиствателната станция за отпадъчни води. Китайската делегация оцени високо използваните технологични решения, които ще послужат при изграждането на поредната трета пречиствателна станция на територията на рудника. Последната се очаква да заработи през следващата година. Визитата постави началото на дългосрочно бъдещо партньорство. Многопрофилна болница за активно лечение Пирдоп организира безплатни прегледи за деца. Те ще се извършват от специалистите в отделението по педиатрия. Това съобщиха от лечебното заведение. Прегледите ще се извършват в детско отделение от 11 до 13 часа
по предварително установен график. Доктор Насрула ще преглежда на 12 ноември вторник и 18 ноември понеделник. Доктор Джабарска ще преглежда на 8 ноември петък и 23 ноември събота. Доктор Шарафедин ще преглежда малките пациенти на 1 ноември петък и 27 ноември сряда. През изминалия уикенд на стадиона в Пирдоп съставът на момчетата У15 на футболен клуб Пирдоп прие връстниците си от отбора на футболен клуб Левски Долна баня. Това бе среща от шестия кръг на зоналните групи от областното първенство. Възпитаниците на треньорите Красимир Пастушки и Пламен Минчев през двете полувремена поддържаха добро темпо в играта. В резултат на успешните отигравания и преборвания за топката, нашите момчета се поздравиха с победата над отбора от Долна баня с 3-1 попадения. Голмайстори станаха Кристиан Бонев, Димитър Патев и Георги Комитов. Във временното класиране пирдопският отбор е на пето място. В почивните дни трите по-малки възрастови групи от футболен клуб Пирдоп взеха участие в първия детски футболен турнир Панагюрище Championship 2024. В надпреварата се включиха отбори от цяла България. Малките пирдопски футболисти придобиха ценен опит след изиграните мачове срещу връстниците си от ЦСКА София, Хебър Пазарджик, Ботев Враца, Войводите Панагюрище и други. Футболното събитие се превърна в подарък за нашите деца, които получиха купи и медали като поощрение за участието в него. Съгласно разпоредбите на изборния кодекс, възнагражденията на членовете на районна, общинска и секционна избирателна комисия не се облагат с данъци. Това напомнят от НАП. Поради обстоятелството, че тези доходи са необлагаеми, те не подлежат на деклариране в годишна данъчна декларация. Членовете на избирателни комисии за времето необходимо за работата им в съответната комисия се осигуряват като лица, упражняващи трудова дейност на изборна длъжност. Осигурителните вноски на тези лица по Кодекса за социално осигуряване и Закона за здравното осигуряване са за сметка на държавния бюджет. В случаите, когато членовете на избирателните комисии са самоосигуряващи се лица, те включват тези възнаграждения при годишното изравняване на осигурителния си доход. Възнагражденията на техническите сътрудници, които са служители на общинските администрации и съдействат за организирането и провеждането на изборите, се облагат с данък върху доходите на физическите лица. Утре ще преобладава слънчево време. След обяд облачността ще се увеличи, ще е почти тихо. Минималните температури ще бъдат около минус 1 градус, а максималните около 18 градуса. Това бяха новините за днес. От мен спокойна вечер!